Много от вас харесаха предишното видео, в което купих голф за туалетна или пък очилата за нощно виждане. И затова решиш този път да купя отново пак продукти, за които да си дам цялата заплата от YouTube. Моля ви, харесайте видеото. Но този път тези продукти да са за лятото. Всичко, което купим днес, аз ще го дам на giveaway. Giveaway ще бъде как вие харесвате видеото, абонирате се и ми пращате скриншот в Instagram. И ми пишете какво искате да спечелите от това, което купим днес. Другото, има нещо, което аз наистина много искам от много време. Лятна шапка с вентилатор. Let's go! От нашия сайт! Хора, от нашия сайт го има! Yes! Това е цял да взема. То решението е голямо сайт. Бяло. Направо влизам в дреболийки всъщност и въобще няма да си правя труда аз да търся нещо от някакъв друг сайт. Аз вече съм поръчвал там, между другото не е спонсорирано, за жалост. Процедурно пак ще дам всичките си пари, които ще спечелят от YouTube. Всички подаръци. Уред за почистване на четки за грим. Това за Илан. Нож за пица, грамофон на плоча. Точно това quality търсим, хора. Отварачка тирбушон и тапа Happy Man. Следващото. Най-малкото барбекю куфарче. Моля, кратко описание. Това мини барбекю с форма на куфарче може да застане в дланта на ръката ти, което го прави най-малкото барбекю на света. Размерът е 18x6, 15,5. Направено от стомана. Купувам. Надуваем хамак за басейн. Излежавай се удобно и комфортно, дори и в басейна, с този надуваем хамак за басейн. С компактен дизайн, който го прави много лесен за пренасене навсякъде. Подложки за чаша? Не. Малко преносимо барбекю. Аз нали това го гледах, бе. Това е малко преносимо барбекю. А това е най-малкото в света. Портативен мини климатик с вода. Преносим мини климатик с вода, който охлажда, увлажнява с USB захранване и цветна светлина. Значи, ако искате наистина да тествате примерно съдбата си, няма нищо по-точно от това, като вода и ток. Водоустойчива Bluetooth колонка. Слушай музика навън, под душ или басейна. Тази портативна Bluetooth колонка. И вижте го това маняк как се раздава. В смисъл, как няма да купя тази колонка. Замразяваща плоча за сладолед. Направи си сладоледен ролца в тайландски стил. С този уникален уред за замразяване на сладолед на плоча. С книжка за рецепта. Майко, има книжка за рецепта. Jesus. Купувам. 208 лева. Не, хора, съжалявам, аз не мога просто е така да купя неща за 208 лева, ли? Напротив, мога. Майко мила, не съм чувствал повече AliExpress на едно място. Номер едно! Шапката с соларен панел. Solar cup with fan, a cup powered by the sun. Добре, нека тествам, не знам. Тук няма светлина. Това е тая муха тук, бе, чуй. Hello. It's me. Ето за какво става тази шапка. Докато чакаме да се зареди, вижте хора, закачиха тук. Вижте къде я закачи. О, чакай, спра. Чакай. Де са? Вай! Човек! Ти си на слънцето, значи! Еми да, то нали шапката се слага като си на слънце. Честит празник! Честит празник! Следващото е Dobsound Wireless Waterproof Speaker. Спикъра, който е тежичък. Вижте, то му се залепи това. Окей, голям ентусиазъм. The Bluetooth device is ready to pair. Тя е французойката. И нова. The Bluetooth device is connected successfully. Successfully? Чуйте аудиото само.
Чувате ли това? Исус скачал. Не победи ми те не само от пещера. Та има ли как да го увлича това? Бебе! Майко! Що обаче не се залепя? Ама аз исках да я ползваме наистина. Ние нищо няма да я направя. Куалите. О, майко ми, ама ти наистина го правиш. О, вау, чуй баса, баса чуй, чакай. Бас якото! Дай му. Малко се разбърли качеството. Следващото нещо е World's Smallest Barbecue. Portable. Имам един въпрос. Кажи. Ако пържолата ми е от най-големите, това няма да ми има печели? Просто ще разделим на две. Окей. No way. Това трябва да го тестам. Добре. Дойдохме където... Буквално аз където съм израснал. На село. Или сега да не обиждам квартала ветрен. Нали? И знам, че тук направиха просто невероятни така барбекюта. Но! Имаме по-невероятни барбекю. Какво си приготвил? Виж, колко голямо нещо съм взел. Вау, тук е на прекия път. Това по принцип е цяла пещ. Направена от хората да се използва. Но ние имаме джовно барбекю. Взел съм бирени надинички. Взел съм чини. Взел съм еко-френдли веган вилици и съм взел пещ. Аз казвам, до сега никога не съм палила огън, нито въглища, така че за мен ще бъде first time experience. Така. Надявам се ти да можеш. Съмняваш ли се в мен? Чакай да си загубя. Така, деца му идеят какво правим. Славяме тук решетката. Но това трябва да се запали. По-файно е, булки. Ма ти няма да го запалиш вътре. Какво? То не се пали вътре в това. На мен ще ми кажеш какво. О, бе, пчо. Ани, ах, хартината. От веган опаковката. Уу, yes, baby. Айде, въглища. Невесто, какво искаш? Едно бире на наденичка, моля. Бире на наденичка. Мале, чакай, бе. Бебчо, какво става, бе? Как е? Ела да помириш. Сещаш ли? Как мириш? Мириш на барбекю. Да, на месо. Оле-ле. Оле-ле. Това ще са най-вкусните карначета, които съм яла в живота ми, сигурна съм. Какво желаете? Какво предлагате? Хот-дог? Да, бих искала. Какви добавки? Хот-дог. Оле-ле! Как е? Перфектно. Ама как се труди направо? Лъжеш. Сада пред камерата. Я изпеку ли се? Не мога. Топа, на топа, на топа, виж, заклева. Как са тук в горичката въобще? Ето ни го барбекю. Не тази голяма част, не това менчкото. Виж, моето е даже по-изпечено. Значи, ще е още по-хубаво. Вай! Виж как тече мазното. Оле! Представяш си Jim Beam да гледат. Между другото, в Jim Beam има хубави сосове за такова нещо. Да. Безкалорични. Има кетчуп, майонеза, има цезар, сос. Има всякакви видове добавки, така че използвате код RIFE5. Вземете си витамини, протеини и така нататък. Когато имате off day като нас, да, направете си с мини барбекюто. Но през останалото време използвате код RIFE5 за 5% отстъпка. Благодаря на Jim Beam за това, че са изключителни спонсори. Вече работим не знам колко дълго време с тях. Но и благодаря за това, че използвате моя код, защото така подкрепяте мен. Подкрепяте Jim Beam. Вие получавате здравословни продукти, а не като това... Не здравословно, но вкусно нещо. Искаш ли да изпечем? Душичката как си го чисти? Аз съм много впечатлен, човек. А сега, нека видим
хамака, който е за вода. Така, видяхме барбекюто. Следващото е хамак или сладолед. Купил си сладолед? Да. От този, дето... No way! Ама от тия плочите, дето ги виждаме по Instagram видеята. Това е за мен? Да. Ти виж там, не лазам. Леле! Мале! Искам да го ползвам, има фигурки! Да. Ама аз съм много впечатлена. Така. А, защо има вода? О, трябват ни 24 часа за това. Казах ти. 24 часа. Ами то трябва да замръзне, то водата трябва да замръзне. Колко време ще го правим това видео? 3 дена? И вече минаха 24 часа. Вече не се чува нищо. О, пипни! А? Пипни го! А, то ми залепва пръста, бе. Да. Трябва ни купа, трябва ни бъркалка. Не съм се чувствал по... смотано от това. Добре, сега какво трябва да направя? Use the tooth... Да, така, вече ги натрушихме. Spread the chopped ice cream thin and evenly. Значи трябва да го таковаме така. То е замръзнал вече! Май ти достави удоволствие. Да, напълно. Цялото? Ими, не трябваше ли цялото? Не. Милана реши да се включим. Ама този път малко много сложихме, май. Мхм, да, добре. Как, какъв начин въобще трябва да го... Чудно. Но. Чудно. Много е вкусен. Хора, ще стана най-добрия сладоледача! Бепчо. Аз ти казах, ще стана най-добрия сладоледача. Окей, добре. Фанахме на цаката. Па, работи. Време за хамак. Добре. Аз не знам дали ще ме чувате, но се надявам да ме чувате. Да, едва ли ме чувате. Ти би ли искал да ме използваш? Да! Човек, виж го. Това с мая някак ти изглежда. Той е потънал, обаче... Така. Трябва да... Чек, готовам. Това е на Йоана частта, това е моята част. Мисля, че си пролича кой повече може да духа. Така, нека ви демонстрирам сега. О, хора, отпуснат съм. Буквално съм отпуснат. Вижте ми краката. А, вижте ми краката, отпуснат съм. Ууу, баскет. Наистина, не мога да повярвам колко е удобно това нещо. И то по принцип... И то по принцип трябва... Мале, аз ще се обеся тук в тия водорад. По принцип, то трябва да е, нали, да съм наобратно, като в хамак. Ама не съм. То тук мога фана някоя риба, бе. Добре, защо сега точно? Спокойно, жив съм. Много ми стана студено. Много духа. Значи, ако трябва да направя ревю на този хамак, бях много скептично настроен. Ма много. Обаче ви видяхте, аз седях и просто е така ме държиш. 9 от 10. А тонколонката спря да свири и ловецът ми рибар съм, а то защото ти падна батерията. Или защото е влязло водораз. Едно от 2. Но, мога да ви кажа, че в този топъл ден прохладността не ми е проблем.
Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото! Абонирайте се! И в следващия път!